И пак сме на път. Днес отиваме да видим най-голямата статуя в Индонезия, която е Гаруда Вишну. Два пъти сме били пред това, сме я виждали с Танчето. Обаче имаме много приятни спомени, а и децата не са я виждали. И след Гаруда Вишну отиваме на един от най-хубавите плажове в Бали, понеже ми писахте, че искате да ви покажа плажове. Сега ще ви покажа плажове. Днеска деня започва малко по-мрачничко и дъждовно, което пък обаче е по-добре за разходка, защото е по-прохладно. Понеже вчера бяхме пък на Сануру на плаж, карахме и кану в океана и направо се изпекохме, станахме на раци. Аз съм сигурен, че по-късно най-вероятно ще пекне слънчици. Който няма чаша за кафе, ползва на Габито, бебешката чаша. Няколко дена ли? Години, тати. Знаеш ли колко години са го строили това нещо? Много години. Това е статуята Гаруда Вишну, която изобразява всъщност Бог Гаруда, което е това подобно на птица същество, което иска да вземе еликсира на живота, Амрита, и поради тази причина се е съгласила Бог Вишну да я язди, като в замяна на това да получи този еликсир на живота, с който да спаси майка си, която е в плен. Това е легендата, която твърди. И сега ще имаме възможност да се качим на 27-я етаж. Друг път не сме влизали вътре, само тук в лобито, и да погледнем отгоре панорамата. Thank you.
Кажи, Габка. Да, видях го, тати. Видях го. Бабката, видях я и бабката. Як ли е тат? Уау! Голяма битка става тук тат. Мале, мале! Тази, виж колко е хубава с белия кон, тати. Да. Оказва се, че може да снимам с дрон, обаче трябва ми разрешение от рецепцията, която рецепция се намира доста далече и сега трябва да се върнем обратно с шатъла, да взема това разрешение, да се разпиша, да ми го разпишат и те и да се върна тук, за да мога да заснима кадри отгоре. Но мисля, че се заслужава. Ще изядем един сладолет, след това ще скачим на 27-я етаж да погледнем отгоре статуята и след това най-вероятно ще се върнем за това разрешително. Статуята е висока 122 метра, което е с 30 метра повече от статуята на свободата. И както казах, е най-високата в Индонезия. Намираме се 88 метра в момента. Качихме се с асансьора. Кенцана всъщност означава злато, това, което е цвета на короната на Бог Вишно. И са го направили от малки стъкълца, които са внасяли от Италия. Толкова е голяма, че се вижда сигурно от половината Бали. Дани? Ще скачаме ли? Айде скачай, ако се щупи обаче виж къде отиваш. Мамо,
Аз скочих вече. Ето, виж, пак. И вие, докато си правите кефа и си карате колелетата, тая ти ще ходи пеша, чакай там горе. Пак. За да снима дрона. Защото ни писахме на рецепцията. Що ни пита мамо? Човека с дрона. За разрешителното. И аз се направих на ударен, защото бях сигурен, че няма да разрешат с дрон. И викам, сега ще са... тайничко ще го пусна, затова няма да питам. И се оказа, че сега се връщаме за разрешително. Тереререре! Изкарахме разрешителното за дрона. Най-после. Отиваме да снимаме. Айде, мишки! Охлади ли се, тате?
е прилива, ще изчакаме да дойде отлива, през това време ще хапнем, за да можем да влезем във водата. Там отгоре дойдохме. Вижте колко високо. Там се намира басейна и ресторанта Белия. И дано по-бързо да ни дойде яденето, че съм страшно гладни сме. Навътре вълничките са жестоки. Там в далечината се вижда някакъв кораб, който може би ще бъде използван за ресторант. А, динята ни идва. И на мишонката кокосовия орех. Мака си! Дани си намери компания за игра. С топка. Ето сега е перфектното време да бъдете тук на Улуато, на Карма Бич, защото морето се, водата се отдръпна вече. Стана супер гладка, супер чиста и бистра, а не когато като дойдохме имаше големи вълни и беше много мътна. И сега е само за гмуркане. Супер топло е, сигурно е към 27-8 градуса и е страхотно красиво. Плажа се понапълни вече с хора. Инстаграма джики колкото искате, снимки, видеа. Ама с дрона и с толкова много техника съм само аз. И сега ще отидем да се поразходим малко. Който обича да кара сърф, може да се пробва на големите вълни. Но това не е за мен. Нямам и голям интерес, честно казвам. Много обичам да ги гледам, сърфистите. Обичам огромни вълни. Много често даже се пускам на заре, най-големите вълни. Обаче не мога да си представя в момента да отида там самичък с сърф и да ме блъскат те 3-4 метрови вълни. Хем 3-4 са малки. Представям си, ако са някакви 4-5 метрови. Thank you, but no thank you. И горе къщичките са уникални. Ето тези двете къщички. Ето там. Са точно на ръба. И даже, ако се спомням, имаха джакузита или малки басейнчета. Точно на ската. Невероятна красота. Жестоко. Спокойствие. Перфектната температура на въздуха и на водата. Далеч от всички невероятни глупости, които се случват в момента по света. Не съм очаквал, че могат да се случват подобни неща, които се случиха последните 2 години и които се случват в момента. И много пъти съм ви споделял в моите видеа и за съжаление се оказах прав, че вместо с времето хората да стават все по-интелигентни, понеже нали, постоянно се развиваме, нали, имаме големи мозъци, ставаме все по-умни, всъщност става точно обратното.
хората като цяло затъпяват. И ето виждате как се върнахме във времената, в които все още някои хора се борят за територии и са готови на всичко в името на това да притежават тези територии, дори да отнемат човешки живот. Това е някакво невероятно безумие, което в момента се случва. И въпреки, че ми е кофти за всички потърпевши, се радвам, че съм възможно най-далече от всички тези глупости. Защото ако започнете да се товарите с всички неприятни неща, които се случват по света, няма да се усетите как ще ви мине живота в едни постоянни негативни новини. Истината е, че живота е кратък и трябва да му се радваме максимално много. Той не може да излезе наше. На къде искаш? На там? Дани! Те си отбали хората. Ах, какви вълни направо. Капка, какво става, тати? Влиза ли ти се? Влиза ти се да играеш и ти, нали? Как да не е вярно? С мен става. Тук е плитко, ти можеш да влезеш. А, така. Опа!
А някой сега се научи урока, нали, тате? Какво стана? Ще кажеш ли на камерата какво стана? Я да видим как е ръката. Я покажи. Дай да видим, дай да видим. Гледай какво стои бяло, като все едно, като белек. Като белек направо стои. Докато се гмуркахме и видяхме Немо. Цяла компания от немовци. И беше покрай това къщичката му. Как се казва? Анемони. Анемони? Сигурна ли си? Не знам, анемони ли са. Онези, където се крие рибата клаунфиш. И те парят страшно много. Еми, пробвахме го, не си напари. Нали, тати? И аз му ги показвам и им се радваме. Обаче наш Дани, що да не стъпи точно отгоре, защото видя, че като се приближиш и те започват да се прибират. И наш Дани стъпи и яко с кръка. Обаче сме с тези специалните обувчици за плуване с гумена подметка, които го спасиха. И след като стъпи в тях, цялата му подметка остана в тези анемони, не са не анемони. Анемони. Анемони, те са като малки пиявички. Обаче аз викам голяма работа да се стоят на подметката, после ще ги почистим. Да, обаче те са хвъркнали някои други и по ръката му, а пък на мен на крака няма отлепене. Значи не може да го хванете с пръсти да го дръпнете. Трябва с нокът да го изчувъркате. И яко пари. При мен на крака, ама по-малко, на Дани на ръката, много сериозно го плъвнаха. Ема, докато му кажа да не ги пипа, и Дани стъпи отгоре. Сега за друг път вече ще знаем. Така е. Човек като направи някоя грешка и после знае. Хубаво, че не стъпахме на морския таралеж с шиповете. Защото тогава щеш да извикаш тук, ама щеш да се сринат всичките комплекси. Отвикат. Пари ли още? Малко обаче май намаля, нали? Не е ли? Ще го намажем в къщи. След малко ще запалят огньовите. Ще стане сигурно много красиво. Обаче ние смятаме да приключваме вече деня. Стига толкова, че начака и сигурно час и половина връщане. Далечко сме в момента. И направо вече да се разложим в къщи. Може да се топнем там набързо в басейна, да релаксираме за малко. И приключваме деня. Банда, това беше за днес. Ще се видим следващата седмица. Да видим тогава какво ще наопари, какво ще наложили, какво ще наохапе. И така. Добре, че не е акула все пак. Жертвахме малко подута ръка и малко подут крак. See ya. И на връщане от луксозния плаж решихме пък да им видим кравичките. Обаче не можем сега да разберем. Мама пази ли си малкото? Гледа ли лошо или е добронамерена? Чакай да видим. Чакай да видим. Няма, няма. Ела бе, Сладурчо. Учи, Сладичко, ела. Учи. Ела тук бе, ела тук бе. Ела тук бе, малчо. Ела тук бе. Ела малко да намачкаме. Като сърнички са. Не са като нашите крави. Габка, чакай, че си много мъничка, направо ще стъпчат. Страх е. Е, не можахме да ги погалим малко. Добре. Няма. Друг път. Жалко, Габи. Еми, любопитни са. Ай, Габка. Кажи чао на кравичките. Да, опитаме пак. Да опитаме пак ли? Бягат, бягат, тати. Страги, айде. Друг път. Не, не. Друг път, тати. Има някой, не ги е страх. Ще намерим някой, който не ги е страх. Ще ги мачкаме. И козната им е много гладка, много по-финна от нашите кравички. Hey guys,
Ако искате 24 часа връзка с мен, достъп до ексклузивните ми видеа на моя сайт, както и много други бонуси, може да станете част от моя Vista Club, линк за който ще намерите тук някъде в дясно и в описанието под видеото и да изкъртим заедно от успехи. Ще ви чакам в моя клуб.